Програмата, която ще ви покажа, е дигитален тахограф симулатор. В момента стартираме приложението. Този клип ще бъде качен на YouTube. Както виждате, приложението може да бъде симулатор на автобуси, на товарен автомобил. Ще направим показно с работа с тахограф на товарен автомобил. Всички тия минути, които са на английски, аз съм ги превел. Ще шерна файловете с превода на всяко едно подменю. В момента имаме Activate Company Mode, Activate Operational Mode и Activate Control Mode. Ще започнем с Activate Operation Mode, защото примера ще бъде по-лесен. Най-използвания модел тахограф е Siemens. Предлага се симулация за работа с тахограф на Actia и на Stoneridge. Тук ни излизат подменюта като напътствия и симулатор. Най-добре е да използваме в момента напътствията, защото ще се покажем как програмата обяснява, за съжаление, на английски език. Но това спокойно може да помогне на вашите шофьори, които имат някакви познания по чужди езици, да работят по-лесно с тахографа, преди да направят някои грешки. In this demo, we shall surf the various options available on the tachograph when the vehicle's engine is off. This is the standard display. Here you can see local time, the mode of operation pictogram, and the vehicle's speed. Here you can see driver activities in progress on the left and co-driver activities in progress on the right, in addition to the odometer. These arrows are used to surf the screen. By pressing them, you will be able to see various parameters stored in the tachograph. Moreover, they will be used later to move around the menu. Press the downward arrow. Сега програмата ви казва да натиснете стрелката. Printout of overspeeding. In this sequence, we shall learn how to interpret the tachograph's overspeeding records. Ще принтираме. By pressing OK on the standard display, we enter the menu. In this case, as we wish to select the tachograph printout of overspeeding. In this sequence, we shall learn how to interpret the tachograph's overspeeding records. By pressing OK on the standard display, we enter the menu. In this case, as we wish to select a tachograph printout, we surf with the downward arrow until reaching this option and we confirm with OK. And we go through the printout options until we find this one, i.e. overspeeding. The screen shows a printout strip identical to the one we would obtain from the tachograph's printer. Let's now take a look at the various blocks. The heading shows the make and/or logo of the tachograph. В момента обясняваме кое какво означава по самата разпечатка. Ако върнем назад, ще ви покажем един симулатор за работа с тахограф. За да може тахографа да заработи, първо трябва да дадем на контакт. Както виждате, веднага започва да свети надпис карта. За целта натискаме бутона с картата и прочитаме какви трябва да бъдат картите. Значи, картата може да бъде в слот 1 и слот 2. Слагаме карта в слот 1. За драйвер 1. Ето какво представлява и как се поставя картата. Това всичко може да бъде видяно от шофьора. Да се направи предварително сметката какво ще прави, не да става всичко в последния момент преди пътуването и да прави една камара грешки. Всичко има обяснение
в горния десен ъгъл. Ето сега слагаме карта на шофьор 2, но не става, защото ми показва, че още не сме приключили работа с поставянето на карта на шофьор 1. Даваме крайна смяна, даваме в коя държава, с бутоните виждате как става. Всичко това симулира работа на тахографа в камиона. По абсолютно същия начин работят. Ръчните почивки са въведени. Виждате вече как се показва пиктограма с карта тук. Искаме да сложим шофьор 2. Ето, слагаме. Също ни показва какво става. Лопес, Лопес, т.н. Окей. Окей. Вече сме въвели. Показване, че има почивка 45 минути, на която трябва да бъде направена. След това ускоряваме с педала на газта. Сега се вижда вече на дисплея с каква скорост се движи автомобила и след определено време, в случая за дадените 4 часа и половина работа, можем да ги прескочим от тук. И ще ни светне веднага, че трябва да правим почивка. След като минат тия 4 часа и половина работа, веднага ще забележим какво се случва. В момента правим всичко по-набързо с този симулатор, за да може да видим какво ще стане. Виждате, времето вече намалява тук и светва. За съжаление обаче нямаме топ. Да покажем по-нататък и без това видеото ще стане прекалено голямо, за да може да качим нещо в YouTube. Спираме за почивка.